Навън е пролет. Всичко се е раззеленило. Подготвило се е за нов живот. Това ме навежда на мисълта, че ние, жените, какво правим през пролетта? А между другото се сещам, че наближава един страхотен празник. Великден. Какво правим ние, за да посрещнем празник? Почистваме домовете си, за да ухае на свежо, на чистичко, да ни е приятно, да ни е комфортно. И в този ред на мисли се сещам, ние така чистим ли нашия организъм? Защото нашият организъм е нашият дом. Ние организма живеем постоянно.